Здравейте всички, сигурно ме помните, аз съм Мистър Джакпот, добре дошли в Евротрък Симулатор. Днеска ще ви покажа един брутално як мод. Аз ви го показах в предния епизод, мода за двигателите. Ако искате да се го свалите, мода се намира в дискорда ми в секцията мод, които използвам аз. Така, днеска ще караме камион с, забележете, 3900 конски сили. Този двигател струва 158 000 евро. Направо, пичи, не ми се мисли как ще върви този камион. Преди да започнем обаче, спраскайте лайка и трябва да дигнем поне 400 км в час. Камионът е нагласен, въпросът е да изберем някаква дълга права, ето тук по Германия, където наистина да развием някаква огромна скорост. Ще карам без ремарке и ще се опитаме да дигнем максимална скорост. Сега виждам тук една права, не много права, ама дали ще е права, дали няма да е права, не знам. Общо взето ще караме до Франкфурт. Но този път като гледам, тук зигзаг, много завой. Не ми харесва това. Ей, тук до Кьон ще караме. Супер! Тук ми се вижда перфектната права, където да изпъним нашия камион. Наистина брутален е звука на камиона. Направил съм го брутално. 3600 коня, братко мой. 3900 коня, братко мой камион. Плаче да го запалим. А, той е даже запален. Ай, майко. Между другото, вътре съм го направил много яко. Сложил съм всичките камиони на Скания. CD-то, разбира се, тук по виси от таблото Playboy списанието. Какъв е? И отново е тук на борда. Така че, како слагай кола на майката си жаска. Давам аз направо директно първа. Ама то на първа, мисля, че отлети. Ой. Мисля, че трябва да потеглям на седма направо. Чакайте, седма. Седма казах, а така. Лекичко, без да даваме много газ, колкото да излезем от града и след това да се впуснем в даването на много газ, защото само като настъпя гъста, виж сега коста. Седин тел. Газ, бейби! Направо худкача, лети този камион, изрут. Ой, майко, спирачките направо отиват насам. Върти гуми, цепи мрака. Не знам колко километра ще е максималната скорост, която мога да дигна, обаче 100 км ги прави само докато настъпя гъста. Между другото, сигурно най-вероятно ще мога да карам на 12-та директно. 12 степенна кутия, кутията също е подобрена, също е от мода. Така че няма толкова много трафик, махнал съм мода за трафиците май. Не съм сигурен, сега ще видим. Не, има мод за трафик, както и да е. Мале и 100 км на втора деца, вика. Направо тия предавки от първа до седма ги забравяме, че съществуват и директно ползваме само дългите. Сега, ето е магистралата, където ще изжулим Жеко, тази мръсна гъщица. Пичи, скоро нямаше епизоди на игри, защото в работата съм супер мега зает и не ми остава да снимам. Затова събота и неделя ще гледам да наваксам. Майко, тая спирачка като е натисна направо камиона, върти задницата, случи дупито. Айде, мигача и директно в най-лявата лента. Газ. Седма, осма. 9-та. Нарочно съм го направил с 2.8, между другото да е малко по-стабилен, ама 160-170. Ай, братко мой, пази посок. А защо така, бе? Айде, 9% ще ти още в самото начало. Стига! Не! А, добре дошли отново на магистралата след този малък инцидент, който претърпяхме. Сега вече може да настъпим 200-220. Дигнал съм едната гума и така камиона е малко по-стабилен. 240, това между другото не прилича вече на камион, това се е направил драгстер. Его е, 250 260. Карам без газ. Просто карам без газ, защото ако дам газ, деца вика, откача. 12-та скорост вече. 300 км ще ги направим преспокойно. Наистина мода е великолепен. Не знам ако качари марке, какво ще се случи ако закачари марке. Искам да видя 300 км на километража. Само не ми изпреварвайте, моля да са. Само не ме изпиши. Бича аз и недълги. Ах, той е тако жанедна. Как се спира с 300 км? Няма спирка. Ой. Направо на парзалката. Я да върнем две скорости, съм кой ще стане. Отново да хванем сцеплението, което направо ни липсва. Уоу. 250. Направо не мога да гледам километража. Супер Формула 1 с камиони. Е, това е. Най-якият мод на света. Наистина, може да се забавлявате супер много. Даже мисля да направя сега едно стримче с това. Ой. С този мод, защото наистина е прекрасен. Гавра е с играта. Определено е гавра с играта. Обаче пък може да се правим каквото си искаме с нея. И изобщо. Кеф ти майка. Газ до дупка. Ой. Какво. Лекичко, моето момиче. Дай му сега. Дай му. 11-та. Плюс 12-та.
А, защо така подскачаш, ебре жено? Ебре жено, ой. Дай му 270. Напишете в коментарите какво мислите за мода. Майко, отиди тук. 72% ще та, братко. Ама няма проблеми. Камиона пак се движи с 250. Няма проблеми. Обаче наистина, няма сцепление. Това е лошо. Че няма сцепление. И го карам на полсандал. Ой. Ай! Мале, точно направо го пратях на снимата. Ай, отиди пожарната, 100% щита. Е, това е. Няма. Неизправност. Неизправност по двигателя. Пак сервиза, пак правим да уверите. Сега, сменяме дестинацията и се намираме в Полша, защото явно тая немска магистрала изобщо не ми върви на нея. Тръгваме пак към Германия. Този път обаче ще кара малко по-спокойно и само на правите участъци ще давам газ. Да видим дали ще мога да дигнем 300 км. Надали 100% ще мога да дигнем 300 км, обаче аз искам да го изпиша на екрана. Днеска това е чаленджа, печи. За края на епизода може да закачим едно ремарке, да видим камиона дали ще стане по-стабилен, ако има ремарке. Което да не... Ой, това е двупосочен път ли е, бе? Ай, къде се набутах? Нищо. Някой път двупосочните пътчета са по-прави от магистралата. Дай му. Директно 12-та шипвам. Директно 12-та. Някой път сцеплението от само себе се загуби, но това явно е от самия мод. Ей, уе, 270. Дай на голямата права. Дай му на голямата права в мантинелата. Ой. Како. Леко. Мани, тази перачка като я набия направо. 150, аз съм чувствал, че се раздвижа с 15 между. Направо 10-12 е ситуацията. Сега тежки завои ляво и дясно, така че пазим хубаво. Камиона намаляме. Изпреварванията с този камион са много лесни. Само дава ти газ и излита. Само дава ти газ и камиона излита. Сега виждаме направа. Обаче като влезе да върти гуми и трябва да боравите яко с волана, за да може да го вкарате в пътя. Сега тук виждам... Не, тази права е малка. Няма да мога да го изцедим. Е така, ако няма трафик и ако е някакво готино прав път, наистина може да се дигнем някаква умопромочителна скорост. Аз ще намеря някаква магистрала, където е 10 км прав участък и да може да изпържим двигателя, както се трябва хубаво. Ой. Паркинг 200 метра не ми върши работа. Защо е такъв крив този път, бе? Нищо тук поне може да влеземе с вратите в завоите. Ой. Не подаван. Ой. Айде пак. Промяна в плана. Намираме се отново в Скандинавията. Чакайте малко. Ой. Неръчна спирачка. Намираме се в Скандинавията, защото намерих турбоправ участък до следващия град. Просто трябва да излезна магистралата, да минем още един град и отдолу. И отдолу на това е само право, където наистина може да изпържим двигателя до дупка. Правим този тур и след това ще закачая на ремарке, да видя ремаркето какво ще се случи с камиона, когато караме с 3900 коня и возим ремарке. Това се е направил драгстер от всякъде. Направо трябва да много да работя с волана вътрешен, вънкашен, вижте какво става. Да компенсирам недозавиването. Право. Какво да ви кажа? Ой. Е, сега ще излезем на магистралата. Оттам минаваме първия град. И надолу е само право. Надявам се да имам хубаво вцепление, за да мога да развия една прекрасна скорост. Ох. Пишете в коментарите, искате ли да направим един такъв стрим с такъв камион. С такъв двигател. Аз играя Mario Map, но там левелите не ми достигат да си взема този двигател. Между другото 160 000 евро струва само двигателя и още 50 000 евро струва само скоростната кутия за този двигател. И е бомбастично. Между другото има скоростна кутия с 24-22 предавки. Това докато изредя 24 предавки направо, ще ми са изкърти са едини тела. Ремонти ли е, bad boy? Не така. Мале, че... Не знам, скарачката ми е супер чувствителна. Супер чувствителна. Махам тия дълги, защото ме дразнят. Айде. Газ. Направо не мога да се кара нормално, колкото и да искам. Не мога да го карам нормално. А така, ще даваш път, защото с 200 ще мина. Направо им се сгънаха очите на тези хора, как ги изпреварвам така с 200 и кусур хиляди километра. Ай. Трябваше да избера май друг камион, на който спирачките му не са така. В смисъл, не знам дали пред другите камиони така ще ме блокират спирачките, но... тук надолу е хубав участък. Залепяме гъста. Долу марината. Може да видите долу на камерата. Ой, подскочи! Леко подскочи, не трябва да подскача така. Смажено! Завой.
няма спиране. Усилил съм спирачките до максимум. До максимум и пак спирането е мега, мега трудно. Явно трябва да тунинговам дисковете в камиона, да турим някакви яки. Каката направо повръща. Направо повръща вече. Така, минаваме хубаво този завой и са... Пай, какво е това задръстване? Дай. Какво става тук горски пожари? Не в полицая. Полицая, махай са. Сега ще изпреваря полицая звеста. Не знам. Уоу. Като мини 2000 оборота е нещо в този камион. Се събужда и става зверски. Става зверски. Просто ме е страх да натисна гъста до край. Защото направо... Уу, дига са предицата. Газ! Газ, бейби! Ой. Намаля. Виража хубаво го вземе. Направо се носа, чувствам само крам на писта между другото. На писта с реален трафик. Сега, ето го кръстовището, оттам надолу трябва да е мега правия участък, който гледах на картата, така че още от тук се подготвям, слагам 12-та и без да давам газ в дупка. Леко, ох, той е тако жене да 52%, няма ядки 52%. Добре, от това кръгло се пускаме надолу и там е правия участък. Оп. С 52% ще тая, не знам, най-вероятно пак ще мога да дигна 300 км, ама да видим. Най-вероятно с клавиатура мога да го изпържите повече камиона, обаче с волан се е доста играчка. Доста играчка. Сега трябва да пробвам този двигател на всички камиони и да видя кой е най-стабилен като спирачки и най-стабилен като поведение. Просто избрах старата Scania, защото... Ой, твърди са волана, значи камиона е сгасна. Пали, бе! Защото отдавна не бях карал старата Scania. Затова просто го избрах чисто визуално, защото този двигател мога да го сложите на всеки един камион, който искате. Сега ето го правя участък сега. Айде, бебе. Ей, той пък скокче ли ще има тук? Добре, лекичко изсеждаме само скорости, без да давам газ в дупка. Надявам се да не скокне камиона. Няма да правиш скок под скок, нали? Апа, ето го скокчето и тук вече е правата. Тук е вече правата. Ай. Чакай. Жено, лекичко само. 170. Добре, бе, много прав участък ми се виждаше на картата. Той де-факто е с някакви минимални завои, които не са много готини, ама ето го тук вече надолу. Оп. Последни. Айде газ. Газа в лютенеците искам да виждам. А, така, дай му 260. 12-та. Вот, свърши ми горивото. Мале, сега осъзнах, че този камион сигурно харчи 400 000 км на 100. 200, ай. Ай, нямам 12-та придавка. Нямам 12-та придавка, за жалост. Нямам 12-та придавка. Трябва да отида до сервис максимално бързо. Защото без 12-та придавка 300 км нема. Може и да има, ама може и да нема. Ой. Айде, отиди в лютеницата. Направо челна стойка стана. Добре, звъним на сервиза. Така, закачаме едно ремарке. И ще го пробваме с ремаркенцето колко мога да дигне. Между другото, бордовия компютър показва много интересни цифри. Сега ще ви ги покажа. Когато му дам газ и ще как върти го ми. Опа! Споко. Закачаме те подове. Взел съм най-тежкото ремарке, 20 тона с цел камиона да е по-стабилен. Само вижте, 1000 на 100. 1100 на 100. Не, бе, базикам се, като му дам газ, отива до 300-400 на 100, което е направо на една керосин. Трябва ми бензостанция скоро време, защото пак ще ми светне лампата. А, сега не ще да набира. Тъй като е с ремарке. Значи има значение. Даже ще му върнем 6-та. Какво става? 7-та. Чая, че тези бавните продавки направо ги обърках. Дай му 7-та. А, така, 7-та дълга. 7-та дълга, бейби! Газ! Ей, не ма запушвай така. Не ма запушвай, защото ще минем през нивата, аз ти казвам. Ще минем през нивата. Айде сега, вече газ. Май с ремарке камиона чувствително е по-стабилен. С 20 тона отзаде. Мисля, че тук ще скоча много брутално. Трябва да намаля. Няма да намаля. Газ, докато не свърши резервуара. 140 на 7 без газ. Е, това е. Ой. Дръж са како, идва тежък завой. 90, братко. 90, бе. Само една седма му набивам. И камиона направо фърчхоптери прави. Газ. 150-ка.
150 на 8 скорост. Добре се движим. Камиона в момента харчи 250 на 100. Падна. Не е паднал. 260. Направо и смука. И смука горивото. И смука горивото от... от резервуара този камион. 217, ама не щеш да дигаш 300 км, те ли? Той кожа не е в дървото. Айди! Отидахме в язовира, братко мой. Топур стана, полегнала е Тодора. Ако ви харесва този клип, не забравяйте да изпраскате лайка. Аз със сигурност ще направя стрим с този мод. Чао! Ще се видим съвсем скоро. Бай-бай!